أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Предишната си проповед бях споменал за битката при Таиф. Един сподвижник който е отишъл да говори с жителите на Таиф и жителите на Таиф осигурили неговата безопасност, но когато обаче стигнали до тях, той е бил убит от самите тях и въпреки това предателство, извършено от жителите на Таиф, светият пророк салалаху алейхи ва салям не изостави усилията си за установяване на мир и след това изпратил Хазрат Ханзела разияллаху при жителите на Таиф. Когато стигнал близо до крепостта, някои от жителите на Таиф излязли да говорят с него и Хазрат Ханзела попитал дали искат да постигнат споразумение и вместо да говорят, те нападнали Хазрат Ханзела и се опитали да го отведат в крепостта. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям попитал кой ще отиде да спаси Хазрат Ханзела и ще получи награда равна на тази на всички войници. Взети заедно и Хазрат Аббас разияллаху се втурнал напред и спасил Хазрат Ханзела разияллаху. Както бе споменато по-рано, жителите на Таиф и Бану Хавазин имат широки семейни връзки с жителите на Мека. Поради това Хазрат Абу Суфиян бин Харб и Хазрат Мугира бин Шуба също отишли в крепостта, за да преговарят за мир, но и те не успяли. Жителите на Таиф обаче изпратили и послание с молба поради семейните им връзки
и овощните им градини да бъдат जंगी नुकसान कबूल कर लिए। इस मौके पर поставени на мира, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऐलान करवाया कि जो गुलाम किले की फसील से उतरकर हमारे पास आ जाएगा वो आज़ाद होगा। इस पर 23 गुलाम उतरकर मुसलमानों से आ मिले। अहले ताइफ इस पर बहुत नजीदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको आज़ाद कर दिया। Светия пророк салалаху алейхи васелам आपने एक एक मुसलमान के सुपुर्द किया और कफालत की जिम्मेदारी оттеглил заповедта си да, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम въпреки техните действия, के मुतालिक именно по тази молба Светия пророк салалаху алейхи васелам दीन सिखाया जाए। оттеглил заповедта उसके си बाद जब अहले ताइफ ने да унищожи някои от овощите им градини. तो उन्होंने अपने И това е примерен аспект от характера на Светия пророк से दरखास्त की थी салалаху алейхи васелам. गुलामों में वापस लौटा दिया। Неговата заповед इस पर आप да се отсекат някои от овощите им градини उन गुलामों би променила хода на тази битка в полза на мюсюлманите. अबू बकरा भी थे। И когато обаче жителите на Таиф отправили молба, हिसन फजा позовавайки се на семейните си връзки, चाहिए Светия пророк салалаху алейхи васелам приел बनु सकीफ молбата им, इस्लाम въпреки че тя носела със себе си मुइना बिन हिसन का възможността за ये गज़वा отрицателен изход от битката. बनु फजारा का सरदार था। गज़वा अहज़ाब में कुफार की शिकस्त के बाद भी इसने मदीने पर हमला करने का इरादा किया था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहर से बाहर निकलकर इसके हमले को Когато завладяли Мека и в Газва Хунейн и в Таиф, също Хазрат Абу Бакър разиланху फतह मक्का през पर ये मुसलमान था। своя халафът, गज़वा हुनैन और ताइफ той е бил също हज़रत поразен от тези के खिलाफ хора, които били вероотстъпници, ये भी попадали в състояние на вероотстъпничество, тъй като और मुद्दई नबूवत те нападали мюсюлманите от време на време. की बैत कर ली और इसके И когато това бе споменато пред Хазрат Абу Бакър, यानी उनके той също им простил और जब बुरी तरह и те тогава приели отново исляма. हज़रत अबू बकर के सामने पेश किया गया तो इसने नदामत का इजहार किया। हज़रत अबू बकर ने इसको И माफ़ कर दिया और ये दोबारा इस्लाम ले आया। और इस वक्त उसने ये भी कहा कि इससे पहले तो मैं कभी भी ईमान न लाया था। इसके बारे में लिखा है कि ये अखड़ मिजाज और तुर्श रो Светия пророк салалаху алейхи васелам अपने कबीले का मशहूर जंगजू обявил, че तरीक आता है всеки роб, който напусне крепостта मुता फरमाया था, यानी ऐसा लीडर और रहनुमा तो है и дойде при мюсюлманите, जो अहमक है। ще бъде освободен. И след това 23 роби напуснали крепостта и отишли при мюсюлманите, और इस्लाम की दावत देने के बजाय बनु सकीफ से कहने लगा след което तुम लोग मजबूती के साथ अपने किले में डटे रहो क्योंकि हमारी हैसियत तो एक गुलाम से били освободени. Светия пророк салалаху алейхи васелам заповядал किला मत न छोड़ो। те да бъдат добре обучени към вярата си. जब वो है ना वापस И по-късно, когато жителите на Таиф तो आपने приели ислама, те поискали същите тези роби कबूल करने की да им бъдат върнати, की दावत दी। но светият пророк салалаху алейхи васелам отказал това искане. И някои от тези роби са създали आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को свое име в историята на ислама заради своята праведност, कह के आया हो като например Хазрат तुम झूठ बोल रहे हो। तुमने उन लोगों से ये कहा है और आपने वैना की वो सारी बातें Абу Бак, जो उसने वहाँ कही थी
Уайна бин Хист Фузари е поискал от светия пророк салалаху алейхи селам अब सच कहते हैं разрешение да отиде в крепостта и да покани Бану Такив към ислама. कुछ इतना कायम नहीं हुआ था अभी Той е приел ислама преди завладяването на Мека, इस तरह की सूरत हाल के पेश नज़र но по-късно, по времето на халафата на Хазрат Абу Бакър, той е станал вероотстъпник, ये तो ऐसा ही है а след това се е покаял и се е върнал към ислама. रहेंगे तो पकड़ लेंगे और छोड़ देंगे Светия пророк салалаху алейхи селам е казал за него, че निगार में चलिए неразумен водач फिर रसूलुल्लाह е във всеки случай, मुआसरा ख़त्म करने का когато е отправил тази молба, हज़रत उमर के ज़रिए Светия пророк салалаху алейхи селам му е дал разрешение, но вместо да покани Бану Такив към ислама, когато е стигнал до крепостта, им е казал да продължат अल्लाह ताला की तरफ से भी да отстояват позициите си, тъй като силата на мюсюлманската армия е отслабнала и когато Уайна се е върнал, светия пророк салалаху алейхи селам го е попитал какво е казал той. Той е отговорил, तबसरे करने वाले और रवायात че ги е поканил към ислама, но Аллах обаче вече е бил информирал светия пророк салалаху алейхи селам अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु को и какво е казал Уайна, и затова той е повторил на Уайна всичко, което е казал, че това е истина и моли за прошка. उसे कैसे भूला जा सकता है बाज मक्के वालों को भी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकस्त का यकीन था हुनैन के मौके पर और इनमें से एक ग्रोह तो दरअसल आपकी शिकस्त का तमाशा देखने के लिए ही साथ हो लिया Светия пророк салалаху алейхи селам се е консултирал с Хазрат Науфел हैरत अंगेज गैर относно обсадата. По негов съвет решил да я напусне, като накарал Хазрат Умар इस सांप का नुसरत इलाही Разиланху да обяви това на всички. को पता करना भी कोई Изглежда, че светия пророк салалаху алейхи селам би получил някакво божествено напътствие तस्लीम किया относно напускането на тази обсада, и по това време той, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का тъй като в миналото светия пророк नजर आता है салалаху алейхи селам सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये लश्कर कशी भी е दरअसल постигнал होश के तहत नहीं победа при още по-трудни обстоятелства. करने के लिए नहीं थी В този случай обаче светия пророк और सुकून और कौल और फेल खुदाए अलीम व खबीर की मर्जी के ताबे थी और आपकी सारी जिंदगी इसी आयत के मिस्दाक थी е инструктирал обсадата да वहया приключи, इल्लाहि रब्बिल и въпреки че все още не е постигнатата победа, все едно нещо, което светия пророк салалаху алейхи селам е направил, और मेरी मौत е било в съответствие с Божията воля и животът му е бил ताइफ के свидетелство. Кажи, молитвата ми и жертвата ми, животът ми и смъртта ми са за Аллах, तरफ से ये रहनुमाई मिल गई повелителя на всички светове. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मुआसरा खत्म करने का ऐलान फरमा दिया Има две ясни показатели, че светия пророк салалаху алейхи селам е прекратил тази обсада ताइफ के मुआसरा в съответствие с божественото ръководство, и светия пророк салалаху алейхи селам е видял сън по време на обсадата, че е получил малко масло в съд като подарък, но една птица го е кълвала, карайки го да падне. हैं वो हासिल ना कर सकेंगे ये कबीला था यानी ये जो मुआसरा किया हुआ है इसका वो नतीजा Светия пророк салалаху алейхи селам е разказал това на Хазрат Абу Бакър, който го е тълкувал като означаващо, че няма да получат от Бану Такив, когато са
възнамерява ли светия пророк салалаху алейхи селам се е съгласил с това тълкование и след това има един разказ, в който Хазрат Хаула е помолила светия пророк салалаху алейхи селам, когато Аллах му даде победа над Таиф, да й бъдат дадени бижутата на Бадия бинт Гайлан, защото тя е имала най-ценните бижута на Бану Такиф и светия пророк салалаху алейхи селам я е попитал, ами ако не ми бъде позволено да победя Такиф, тя отишла и разказала това на Хазрат Умар, а той отишъл да попита светия пророк салалаху алейхи селам дали наистина е казал това. И светия пророк салалаху алейхи селам потвърдил, че е така. Хазрат Умар попитал светия пророк салалаху алейхи селам дали му е било дадено разрешение за победа над Тахив и жителите на тях, на което светия пророк салалаху алейхи селам е отказал. И именно тогава била обявена инструкцията за напускане на обсадата. Някои ревностни младежи се чудили защо се тръгват, без да са постигнали победа. Те отишли при светия пророк, тези младежи отишли при светия пророк салам и казали, че ние ще се бием, ще воюваме. Светия пророк салам е отговорил, добре, можете да се върнете и елате на утрешната сутрин и тогава ще се биете. Така те са били на следващия ден, но не получили нищо друго, освен наранявания. И светия пророк салам е казал, че сега ще се върнете и сега всички били доволни от това решение. В тази битка се споменава, че в тази битка са били убити 3 неверници, но няма много подробности по този въпрос. И по подобен начин няма много подробности относно исламските мъченици, но има някои споменавания за ранените мюсюлмани. Например, Хазрат Абу Суфиян бин Харб е бил улучен в окото с стрела и в резултат на което окото му е паднало в ръката му. Той отишъл при светия пророк салалаху алейхи васелам и казал, че ако желае, ще се моли за него и окото му ще бъде възстановено, но ако не желае окото му да бъде възстановено, тогава ще му бъде даден рай. И Абу Суфиян казал, че раят му е по-скъп и след това изхвърлил окото си. След това синът на Хазрат Абу Бакър, Абдулла, получил толкова дълбока рана, че в крайна сметка тя станала причина за смъртта му. И по време на халяфата на Хазрат Абу Бакър, общо 12 мюсюлмани са загинали и станали мъченици по време на тази битка. उनका ज़ख्म इतना लंबा चला और जानलेवा साबित हुआ कि आखिर अपने वालिद हज़रत अबू बकर
Съпругите на светия пророк салалаху алейхи васелам, Хазрат Уме Салама и Хазрат Зейнаб са го придружили и за тях били поставени две палатки. И светия пророк салалаху алейхи васелам е отслужвал молитвите си между двете палатки. Има различни предания за това колко дълго е продължила тази обсада и престоя в Таиф, варираща от 10 до 40 дни, и докато се връщали, светия пророк салалаху алейхи васелам инструктирал мюсюлманите да се молят и връщайки се покаяни при нашия Бог, покланяйки се на нашия Бог и хваляйки нашия Бог, светия пророк салалаху алейхи васелам било предложено да се моли срещу Бану Тахиф, но той бил толкова милостив, че въпреки че не постигнал първоначалната цел, светия пророк салалаху алейхи васелам се е помолил Бану Тахиф да бъде напътен правилно. Аллах Такиф को дай напътствие на Такиф да бъде напътстван правилно и го напътствай с напътствие. Аллах дари му напътствие и да няма повече битки над нас. И създанията, твоите създания да бъдат напътени и да не обръщат гръб към теб. И в кратък срок на период от време всички станали мюсюлмани. От Таиф светия пророк селам отишъл в Джирана, където била събрана и спечеленото от битката при Хунейн. Там е имало 6000 роби, докато някои казват 8000, и за тях били построени жилища. Не е като днес, като Израел разрушава домовете на хората, за да ги даде на други, а по-скоро светия пророк салалаху алейхи васелам е построил нови домове за робите. Имало и 24 000 камили, повече от 40 000 кози и овце и приблизително 490 кг сребро. Това е най-голямото спечелено, която мюсюлманите някога са получавали. И все пак светия пророк салалаху алейхи васелам обявил, че освен петата част, която е трябвало да бъде отделена за Аллах и неговия пратеник, той има същото право като всички останали върху спечеленото, и дори петата част, крайна сметка, ще се върне пак на мюсюлманите.
И след това светия пророк салалаху алейхи селам разпределил всичко. Той щедро дал спечеленето на меканските водачи, като Абу Суфиян и Хаким бин Хизам, които били смаяни от неговата щедрост, и светия пророк салалаху алейхи селам дори щедро дал спечеленото на Сафан бин Умайя, и същия човек, който първоначално тръгнал заедно с мюсюлманите с намерението да убие светия пророк салалаху алейхи селам, виждайки изключителната щедрост на светия пророк, и той потвърдил, че със сигурност такава щедрост може да бъде проявена от истински Божий пророк. И след това светия пророк разпределил спечеленото сред останалите мюсюлмани. Светия пророк, някой твърди, че светия пророк е започнал войни, защото мюсюлманите са били бедни и в слабо положение. Ако обаче това е вярно, тогава светия пророк салалаху алейхи селам защо би разпределил тези неща по различен начин, тези богатства? Ясно се вижда обаче, че при разпределянето на тези богатства и материализъм от битката при Хунейн, светия пророк салалаху алейхи селам първо е дал голямите части на водачите на Курейшите като жест на добра воля, и светия пророк салалаху алейхи селам не е задържал нищо за себе си. Всъщност, според някои разкази, светия пророк не е дал нищо на най-верните си сподвижници от ансарите, местните жители на Медина, и светия пророк съвсем е казал, че е дал повече на корейшите, за да засили решимостта им, тъй като не е минало много време, откакто са се отказали от неверието. Абу Суфиян е казал на светия пророк: вие сте един много милостив човек. Нека Аллах ви даде най-доброто. И Хаким бин Низам, когато се завладя Мека, той стана мюсюлманин, и тогава светия пророк е съобщил, че който влезе в неговия дом, ще му бъде даден запас. И така светия пророк му ударил 100 камели. Аз съм Абу Хаким Назим е потърсил още 100 камели от светия пророк, и той му е дал още 100 камели. Който светия пророк съвсем е казал, че даващата ръка е по-добра от взимащата, и каза, че който взима тези неща с околна алчност, няма да има берекет в това, а който го взима с идеята на берекет и с идеята от благата на Аллах, тогава в това ще има много повече блага, и нека ги вземе.
बाद रवायात के मुताबिक उन्होंने वो 200 ऊँट जिनका सवाल किया था वो भी वापस कर दिए और फिर ज़िंदगी भर अपने इस ऐद पर कायम रहे और किसी से कुछ नहीं मांगा बल्कि यहाँ तक इस प्रकार बांधा Hazrat Umar कि हज़रत в उमर своя халафът अपने ऐद खिलाफत में идваха много богатства по времето на неговия халафът, ने अपने ऐद खिलाफत में но Хазрат Хаким бин Низам е отказал да вземе тогава. बहुत से अम्वाल आया करते थे तो खुलफा सहाबा को बतौर अतिया उनमें से दिया करते थे लेकिन हज़रत हकीम बिन हिज़ाम ने लेने से इनकार कर दिया। इस पर हज़रत उमर ने तमाम हाज़रीन से मुखातब होकर कहा कि लोगों गवाह रहना, मैंने उनका हक़ उन्हें दिया था लेकिन इन्होंने लेने से इनकार कर दिया। Един вожд Сардар Сафан бин Умайя, той е участвал и в Газва в битката в Хунейн, който е искал да убие светия пророк ﷺ. Но в тази битка неговото сърце се промени и на него бяха дарени 100 камили, а в други разкази се разказва, че на него са дарени 300 камили. Сафан и останалите хора, виждайки щедростта на светия пророк ﷺ, те оставаха очудени. И светия пророк ﷺ е казвал на Сафан, че това цялото богатство е твое, вземи колкото искаш. Сафан бин Умайя постоянно е получавал богатство от светия пророк. И както аз бях един от най-голямите врагове на светия пророк, така аз станах един от най-възлюбените на светия пророк. В този случай е имал и лицемери, които твърдят, че светия пророк е бил несправедлив в разпределението си, като е дал повече на корешите. Светия пророк е казал, че ако пратеникът на Аллах не е бил справедлив, тогава кой друг би могъл да бъде справедлив? Той каза, че срещу Муса са повдигнати още по-голями обвинения и някои сподвижници поискали разрешение да убият човек, който е повдигал подобни обвинения, но светия пророк не е дал разрешение за такива действия, казвайки, че е възможно този човек да отслужва своите молитви. И това е било поведението на светия пророк към някой, и който може да е отслужил молитви, но днес мюсюлманите действат в пълно противоречие с това. И почти всички хора в тази битка бяха получили по някакъв брой от добитъка. Мъдростта към корейшите да се даде толкова богатство е аз дадох толкова богатство на тях, тъй като не е минало и много време от техните сърца на неверие
и заради това съм им помогнал. ईमान इतना मजबूत नहीं है। बुखारी की एक और रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना कुरैशन हदीसो अहदिन व जाहिलियतिन व मुसीबतिन व इन्नी अरद अरदतो И всичко е още пресно от корешите. И поради това съм дал толкова много на тях, че да може техните сърца да се променят. मेरा मकसद उनके नुकसान की तलाफी और उनकी दिलजोई करना है। और फिर इस पर हिकमत तकसीम और नवाशात के ऐसे बाबर Тези хора, които в сърцата им бе да изкоренят ислама, अब इनके लिए दुनिया сега в техните сърца ислама е приоритет. Те са готови своите души да жертваха в името на ислама. की बाजी लगाने वाले थे। अब इस्लाम की और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की И те доказаха, че ислама е бил една от най-добрите религии и вяра за тях. कई वो थे जो बाद में इस्लामी जंगों में शहादत के मुकाम पर फायज हुए और इन सब का इस्लाम बेहतरीन इस्लाम साबित हुआ। इस मौके पर Но някои хора от лицемерите करते हुए बेअदबी और गुस्ताखी का मुजाहिरा твърдят да пази Бог, че светия пророк लगाया, е бил несправедлив नाउज़ुबिल्लाह गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि и в разпределението си, че е дал повече на корешите, а на другите не. Тогава лицето на светия пророк е станало червено и се е ядосал, че кой може да говори такива неща. वसल्लम और उसका रसूल भी इंसाफ И е казал, че пратеникът на Аллах не е бил справедлив. Кой може да бъде справедлив मूसा पर към тях? उन्हें इससे भी बड़ी बड़ी तकलीफें और अजियतें पहुंचाई गईं। Някои сподвижници искаха да убиват един към друг, जुल्खवैसरा था но светия пророк не им разрешил. और कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो आज किया है वो मैंने देखा है। आपने फरमाया, अच्छा क्या देखा है? कहने लगा, आपने इंसाफ से काम नहीं लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा बुरा हो, अगर मेरे पास अदल नहीं तो किसके पास है? Светия пророк не е дал да бъде наранен никого, не позволил да бъдат наранени хората, тъй като каза, че може би те се молят и отслужват своите молитви. अब ये भी कोई यकीनी बात नहीं, लेकिन इस शक पे ही कि मुमकिन है नमाज पढ़ И Хазрат Халид тогава е попитал, आजकल के मुसलमानों के अमल възможно ли क्या है? някой, който се моли, अर्ज किया да говори такива глупости и такива неща? जो इसके दिल में ना हो। Светия пророк със отговорил, че аз не знам и не мога да отворя сърцата и гърдите на тези хора и да видя всичко вътре в тях. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि ये शख्स और इसके साथी Не мога и не е бил изпратен да отвори сърцата на хората и да вижда какво има вътре в тях. Но той обаче е казал, че тези хора ще продължат да бъдат тези, които ще рецитират Корана, но няма да слизат по-дълбоко от гърлото си, което означава, че вярата им ще бъде само повърхностна. Това биха били хората, които очевидно биха отправяли дълги молитви и биха спазвали пост, но изобщо няма да имат истинска вяра. आपने पेशगोई फरमाई थी। शारहीन बयान करते हैं कि यही शख्स फितना खवारिज के बानियों में से हुआ और हज़रत अली के ज़माने में ये ग्रोह सामने आया और फिर हज़रत अली ने Хазрат Муслимауд казва, जिस तरह един човек е дошъл при светия пророк Селам. Мухаммад, इसी तरह के निकले। каквото си направил днес, аз съм видял. Какво си видял? Аз видях, че ти днес си злоупотребил и не си взел работа с справедливи действия. वो मैंने देखा। Тогава светия пророк е отговорил, ако аз не съм взел справедливи действия, кой може да се отправи справедливо към вас? Тогава сахабите се изправили и искаха. Един от тях каза, пророк на Аллах, той заслужава да умре, разреши ми да му отсека главата. Светия пророк тогава е казал, तो इनमें से बाज ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये शख्स वाजिबुल कत्ल है,
क्या आप इजाज़त देते हैं कि हम उसे मार Ако той е добър човек बारे में बड़ी बातें करते и изпълнява своите молитви, защо да го убиете? हैं? अगर ये शख्स Оставете го. अमली करता है तो हम इसको И хората казали, пророк Новак, виж, че в неговото сърце има други неща. ठीक है, कोई И ज़रूरत тогава светия пророк Сасалем отговорил, नहीं। एक शख्स Аллах не ми е заповядал और उसके दिल да гледам сърцата на хората и да взимам решение според техните сърца. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Тогава मैंने ये हुक्म नहीं दिया कि मैं लोगों से उनके दिलों के ख्यालात के मुताबिक मांगूं। светия пророк Сасалем е казал, че हुक्म दिया गया है един ден такива хора कि ज़ाहिरी ще, के ज़ाहिर के मुताबिक मामला करूं। फिर आपने फरमाया ये और इसके साथ ही ще злоупотребят със своята вяра и с ислама. बता दूं मैं अब तो कुछ नहीं सजा दे रहा И те са тези хора, които са злоупотребили с халафата на Хазрат Али. Разделянху. कबीला की Ще продължа да спомена събития в следващите си проповеди, иншалла. बगावत की और खवारिज के नाम से आज तक मशहूर है बाकी इंशाअल्लाह ताला आइंदा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر